преподавател в Софийския университет, основател на Института за пазарна економика, заедно с доцент Огнян Боюклиев от Института за економически изследвания към БАН. Влизаме в темата. Здравейте, господа, добре дошли. Здравейте. Какво е положението? Този протест изненадва ли ви? И от друга страна, по-скоро да започнем с коментар на отговора на земеделските производители на предложението на властта да се финансират от държавата като подкрепа у нези, които наистина са били на загуба през 23-та година, а не всички. Това се отхвърля категорично. Заповядайте. Ами, тя нашата статистика и нашата администрация и услугите публичните са на такова ниво, че те са прави да не се съгласат с това, според мене. Вижте, тия протестите не са само български. Те са европейско явление и са много тежки нещата. И са справедливи протести, според мен лично. Доцент Станчев. В общи линии, те са справедливи в смисъл, че тогава, когато имате субсидии, вие привиквате към тях като към наркотик. Съответно, цялата система, човекът точно това обясняваше. Нали? В смисъл, банките започват да финансират за това, защото очакват субсидии. И тогава, когато някъде се скъса, да речем, веригата на доставки и така нататък, или пък парите свършат, което се случва и затова навсякъде има протести, то тогава, когато имате наркотична зависимост, започвате да молите за компенсации. Вижте, това по, е... По момент. Да, по европейските регламенти, помощите за отделни отрасли и така нататък са забранени и трябва да бъдат за всички. Затова трябва да има пък и тогава, когато не са за всички, трябва да има нотификация на комисията, съответно дирекция конкуренция и тя да разреши съответните компенсации. Това означава, че в момента държавата не може да предложи това, което е предложила, да се даде на тези, които са в загуба за 23-та година? Министър Денков каза, че трябва да се договорят и тогава, когато е ясно какво точно ще се прави, тогава ще има нотификация на съответната дирекция конкуренция. Но вижте, субсидиите са от 50-те години, откакто са въглищните и стоманата. Едно от първите споразумения и те са около 50% от бюджета бяха. Сега са нам понамаляли към 40-35-40, нали, като се вземат и кохезионни и други фондове. Така че това е една успешна политика на Европейския съюз. И субсидиите не са наркотик, те са нормално явление. Тоест, вие не приемате определението наркотична зависимост по отношение на субсидиите? Това е най-успешната европейска политика. Сега, ако и сме решили да прекрояваме Европейския съюз, това е друг въпрос. Пазара е свободен, това не, спор няма. Обаче, какво свободно има в това аз да произвеждам, примерно, с торове, които са забранени в Европейския съюз. Доцент Станчев? И с сортове пшеница, които са забранени, с нискокачествен мед и да ви съсипа вас, който произвеждате и изпълнявате правилата в Европа. Това, което се внася от Украина. Аз видях, че вие сте писали по този повод, да, писал съм. Но от 1 януари 2016 година, след като беше подписано... Момент. Така нареченото дълбоко и всеобхватно търговско споразумение с Европейския съюз и Украина. Така, то там имаше квоти. То беше 14. Квоти и те трябваше да отговарят на изисквания. Сега, само да се изслушвате, защото и аз не мога да разбера в момента тези другата тези. 14-15 година бяха квотите. Не е така. Това се договаря. До 20-та година. Тогава бях просто съветник. Бях съветник на украинското правителство. Много добре знам. Обаче там трябваше да се спазят. До 2016-та трябваше тяхното земеделие да стане като европейското. Няма. Значи добре. Доцент Боюклиев, само секунда. За да чуем доцент Станчев и веднага ще ви дам думата. Вие да отговорите. Просто иначе не ви разбирам и аз. Това, което изнася, това са борсови стоки. Съответно, ако не ви харесва, не го купувате. Така, ама откъде да знам? Аз откъде знам в хляба? Знам, всички органи, които се занимават с това да проверяват дали се съответства или не съответства. Нищо не се проверява. В общи линии, онова, което се говореше тогава, лятото на миналата година, че има несъответстващи на европейските стандарти
пшеница, съответно слънчоглед и всички зърнени култури. Черен мед, сухо мляко. Така, всички тези месо, неща се оказаха пича. Неверни. Еми, това не и вече, и вече в момента няма такъв, няма, такъв, няма такъв аргумент. Сега има два варианта. Или вярваме на властта, или не вярваме на властта. Но да, властта излезе и каза, всичко е проверено и това са спекулации, които са идеологически подбудени в този момент. Значи те трябва да отговарят. Ние правихме преход, също бяхме асоцииран член. Тяхните производители трябва да отговарят на европейските изисквания. Не можеш да използваш ГМО. Никой не проверява това зърно, което идва слънчоглед, пшеница, дали е ГМО сорт или не, с аз какви нямам против химикали да се защити се тази теза, доцент Бойоклев, обаче ми кажете, вие като я защитавате тази теза, през какъв източник знаете, че тази пшеница, този слънчоглед е през ГМО? Там е работата, че никой не знае. Ти отиваш и купуваш хляб и не знаеш. Тази теза не може да се защитава на 100%. Да, понеже говорим за европейски документи, има така наречената стратегия от полето до вилицата, където трябва всичко да се знае. Дали сега 25-та година почват да течат срокове? Първи и така нататък. Дали аз нямам нищо напротив да си купувате, да си купувате хляб, който е направен от украинско брашно. Нямам нищо напротив. Добре, не искам аз да знам. Това е свободния пазар. Пълна информация. Да знам този хляб от какво е произведен. Да. Това е изискване. Първият известен в историята царски указ е от 2375 година преди нашата ера, когато цар Уракагина от Кагаш, това е Шумерия, казва по-нататък няма да давам на никого пари и няма да определям никакви цени, защото стана лошо. Аз също не искам да се определя. Сега, цени, момент. Ако искате да си говорим за миналото, първата квази субсидия за българските фермери е от 91-а година. Това е закона за възстановяването на собствеността на земеделските земи. От тогава до сега няма данък върху тая собственост. Или ако има данък, то е относително... Вижте, монопола върху на... зърното е момент. От... До 2006-та година, 13-та година субсидиите за... Квази субсидиите бяха мерени от Института за пазарна икономика. Квази субсидиите и субсидиите, включително тези за тютюнаджиите, т.е. гледащите тютюн, бяха някъде около 1 милиард лева на година. Тогавашни пари. При тогавашната икономика. Сега с европейските субсидии тези неща станаха по-големи. Разбира се, и в Европейския съюз парите свършват и по-добре да говорим за бъдещето, да не говорим за минало. И какво искате да кажете за тази ретроспекция на практика? Искам да кажа, че държавните помощи в Европейския съюз нараснаха за последните 4 години, от 19-та година, приемането на зелената сделка, около 3 пъти и стигнаха до 300 и няколко милиарда. Освен това, 323, ако трябва да, точно да се кажа, освен това за миналата година, освен това за миналата година, това е смисъл за членството ни в Европейския съюз. За помощите на национално равнище са одобрени от комисията 710 милиарда, което прави 1 трилион. Тоест... 1 трилион, което е една 19-та част, малко по-малко, малко повече, една 19-та част от цялата икономика на Европейския съюз. Тоест парите свършват, но в същото време са заложени други субсидии. И тези субсидии, това са две неща. Едното е така нареченото регулиране на, за премахване на изсичането на гори, което влезе в сила... Няма значение, друга ни е темата. Година, така. И заедно с него има така наречения СИБАМ, което в превод означава трансграничен механизъм за нагаждане на митата за... Сега, правилно ли ви разбирам? Тоест пари има. Няма пари. Няма пари. Пари няма пари. Нали казахте, са заложени и други. Пари няма, ние финансираме войната в Украйна. Там е проблема. Заради финансирането войната в Украйна там почнаха протестите в Европейския съюз. Решиха, е такива икономически анализи, много пари даваме за земеделие. Дайте Саши заедно от земеделците. Аз останах спешен, че има много пари в земеделието, това, което е... Има, разбира се, но това е европейска политика. Помощи военни и хуманитарни. Това е смисъл на Обединена Европа. Да, това да е общата селскостопанска политика пак, на Европейския съюз. Това е най-успешната политика. С което точно не сте съгласен по отношение тезата на доцент Станчев? Не съм съгласен, че субсидиите са нещо лошо.
Това е такъв свободен пазар, какъвто той говори, няма никъде. Имаше в Нова Зеландия, нали? И те ги върнаха обратно субсидиите. И когато бях на времето в Япония, ми се смееха, когато аз отидах с подобни тези пазарни. Това е диващина, това не е капитализъм. Не е демокрация, не е економика. Въпросът е, че от 83% от европейския бюджет селските субсидии, или така наречена обща селско-стопанска политика, от 83% преди 15 години, в момента те са на 35%. И ще стават по-малко. И затова, защото стават по-малко и по-рязко, и по-рязко, отколкото преди, поради зелената сделка, затова и се увеличават първо поводите за протести, второ тези протести стават неясни и трето се разширява, така да се каже, спектъра на протестиращи. Миналата година с тази идеология, че се помага на Украина, ние не искаме да се помага на Украина и така нататък. Между другото, помощта за Украина е 0,3% от икономиката на Европейския съюз. Говорим за 50 милиарда. Как ще са 0,3%? Как ги изчислихте тия неща? Еми, на 19 трилиона колко са 50 милиарда? Какво правим от тук? И това е новата програма. Господа, старата програма не е 50 милиона. Тогава какво правим? Парите значи, първо, за земеделие от Европа ще стават субсидиите намаляват, обаче се увеличават парите в програмата за развитие на селските райони. Увеличават се парите за екология. Например. Това, което той говори за свободен пазар, това е в противоречие с така наречената зелена сделка. Не може да внасяме домати от 3000 км и да прекосяват тия камиони цяла Европа, за да дойдат доматите в българския пазар в България, която е учила Европа на градинарство. Това е безумие. Това е пазар свободен. Трябва да има. Първо трябва да има информация какво е деме, откъде идва. Зелената... И второ, зелената сделка е точно това. Зелената сделка е централно планирана малко по-лошо от това, което имаше 70-те и 80-те години. Това е ваше мнение. Ще се случи това, което вие казвате. Нали? Аз искам чиста храна. Аз не съм против свободния пазар. Но искам да има информация, да знам, че тая храна е произведена тука, че това месо е от българско животно. Никой не ви пречи да си получите тази информация. Да ама си тя, да тя е задължителна, има директива. Плащате и си купувате. Никой така не ви пречи да си купите. Така е, обаче български сега няма домат. Информация. Нали, аз, примерно, харесвам много персийските домати. Еми хубаво, ваше право е. Оправдание внасяме домати. Моля ви, 3500 км. Нека да се изслушваме. На финала сме на нашия разговор. Искам да ви попитам сега. Властта, какви са нейните варианти, за да се преустановят тези протести? Какво да направят в момента? Има среща, диалог, която предстои. Диалог, не да се делят. То няма и как да се отделят отделно, защото те са свързани и те вече го разбраха. Те си виждат силата. Вече имаме членове на най-големите организации на земеделските производители в Европа. Нали, ние сме вече част от европейското земеделие, ние сме част от зелената сделка, част от общата стопанска. Държавата да дава ли пари на земеделците ни или разбира да не дава? Трябва да се дава това, тия пари. Това, което се случва, е горе-долу повторение на това, което вие казвате. Тоест, поради зелената сделка, поради субсидиите, да, нарастват настроенията за отделяне от Европейския съюз и така наречения суверенитет. Забрани, нали, така нататък. Всички смятат, че парите в Европейския съюз падат от небето. Те в крайна сметка идват... са наши пари. Да. Ние сме европейци. Но дълго... Нищо, че... Дълга, който поема Европейската комисия, само за последните 3 години се увеличи от 4 пъти. И се увеличава още толкова и само за зелената сделка са необходими около 2 трилиона. Което е вече много. Значи при 18-19 трилиона след като ние ще произвеждаме съгласно тази зелена сделка, тъй които ама не може да се произведе нещо, случай, защото някой спазва. Просто иска да го произведе. Смисъл, не е измислен начин да ядете риба, която не е уловена. А държавни средства има ли за земеделците? Аз искам, ако не гледаме към Европа, няма, държавата е проблема, риба, това е проблема. Е басейн, а искам да поне не питате какво е решението. Решението в такива случаи е много просто. Най-ефективното лекарство срещу главобола е гилотината. Тоест, махате субсидиите и това рано или късно ще спре. Значи има такъв модел още от 90-те години. Финални един голям, сега не мога да се спомня името на един голям полски математик, който беше изчислил какво би станало, ако се махнат в целия свят субсидиите и се уеднакви технологии. И какво ще стане? Ми Европа няма да произвежда храна, ако действаме по чисто пазарния механизъм, ще произвежда Африка и Латинска Америка и ще внасяме оттам, защото ще бъде по-евтина. Обаче аз искам българския домат.
Това искам да се произвежда. Купувате, какъв е проблем? Да, проблема е, че не мога да го купа. Къде да го купа? Защо да няма къде да го купите? Отивате в Била, отивате в... Да, там си пише българска страх. Чакайте, благодаря ви, господа. Времето ни приключи. Тази тема ще я продължим. Надявам се в малко по-нормална дискусия от гледна точка на това да се чуваме, защото и в момента не се чуваме. Благодаря ви много. Сега, Русия нанесе